Здравейте, малки приятели! Днес ще направим прочитане на книжката "Как да научиш твоя дракон да изчаква". А вие продължавайте да харесвате нашите клипове и да се абонирате за канала ни за още повече приказки. Здравей! Аз съм Бебе Дракон, а това е моята приятелка Лили. Играем заедно и се забавляваме от сърце. Уча се как да използвам някои много специални вълшебни думички. Здравей! Казвам се Лили, а това е моя най-добър приятел Бебе Дракон. Уча го на нещо ново всеки ден, за да бъде още по-умен и мил. Искаш ли да узнаеш как научих Бебе Дракон да изчаква? Отгърни страницата, за да прочетеш историята. Еха, Бебе Дракон зяпва от изумление, виждайки входа на супермаркета. Лили е до него и му се усмихва. Супермаркета е пълно с хубави неща. Плодове, зеленчуци, месо, риба, яйца. Има толкова много рафтове и толкова много хора, които снуват наоколо. А ето го и бащата на Лили, който бута празна количка за пазаруване. Готови ли сте за покупки, пита той. Да! Супермаркетът е невероятно място, възкликва Бебе Дракон. След това се стрелва като светкавица да разглежда навред. Подскача между щандовете с цветни опаковки и различни храни, профучава между две пазарски колички. Лили го следва с усмивка, приятелят ти е голям шегаджия. А сега почакай, заръчва момиченцето, но дракончето изчезва зад една кутия. След това се мярва между картофите и лука. О, не, а сега изкача при бутилките с вода. След миг вече хуква в съвсем друга посока. Лили се забързва, за да му препречи пътя. Бебе Дракон се опитва да я надбяга, но тя ловко го пресреща. Пазаруваме всички заедно, не разбираш ли? Казва Лили търпеливо. Къде е татко? Ами, малкият дракон се оглежда наоколо, но бащата на Лили не се вижда никакъв. Момиченцето повежда дракончето към плодовете. Ето го и татко. С едната ръка бута количката, а с другата държи списъка за пазаруване. Виждаш ли? Бяхме изоставили татко назад. Важно е да изчакваме. Това е специален жест, обясни Лили, а Бебе Дракон кимва. По-късно нещо отново привлича вниманието на дракончето. Зърнените закуски. Цял стелаж е пълен с тях. Бебе Дракон се усмихва, обожава да си похапва зърнени закуски рано сутрин. Фю! Дракончето профучава към рафтовете. Колко много различни видове. Кой ли да си избере? Всички са толкова хубави. Чакай малко. Бебе Дракон се приближава до опаковките с зърнени закуски. Тези са ми любимите, казва и се протяга към избраната кутия. Почакай, виква Лили. Малкото момиченце хуква към своя приятел. Виждаш ли жената до себе си? В този момент Бебе Дракон забелязва дама с червен пуловер. Тя бута количката си с покупки и протяга ръка към неговата любима закуска. О, не! Бебе Дракон, тази дама беше тук преди теб, прави забележка Лили. След това се извинява на жената и поглежда дракончето. Важно е да изчакваш реда си, разбра ли? Бебе Дракон се спира. Да, промърморва. Жената взима зърнената закуска и продължава нататък. Виждаш ли? Просто изчакай. Бум! Малкото драконче се озовава на пода, затрупано от кутиите, които се опитало да грабне наведнъж. Уф, за щастие пазаруването приключва. Лили влачи крака, изтощена е и едва ходи. Татко спира зад хората, които са се наредили на опашка на касата. Но къде е Бебе Дракон? Пита момиченцето. Ето ме! Приятелят ти се впуска бегом напред и спира точно до пълната им количка за пазаруване. Пред нас има още 3 души, казва с усмивка. Най-накрая дракончето изчаква. И така Бебе Дракон се научи да изчаква реда си. И не само това. Да изчакваш означава да осъзнаваш, че около теб има и други хора.
Нека опитаме. Прекрасно е да правиш нещо заедно с другите, нали? Ако си по-бърз, почакай останалите и ще видиш, че те ще се зарадват. И с това приключваме нашето автентично прочитане на книжката "Как да научиш твоя дракон да изчаква".